Добър вечер! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Утре ни очаква предимно слънчево време, но главно в следобедните часове и преди полунощ пак ще има краткотрайни валежи и грамотевици, по-мощни в Западна и Централна България. Остават и условията за градушки. Температурите ще са между 28 и 33 градуса. След обяд по северното Черноморско крайбрежие е възможно за кратко да превали и прегърми. Ще духа слаб до умерен северен, а след обяд североизточен вятър. Ето сега и максималните температури на въздуха по брега на морето от 27 до към 30-31 градуса, а морската вода е с температура 25-27 градуса. Вълнението ще бъде между 2 и 3 бала. Времето в нелния ден в планините ще бъде с краткотрайни валежи и грамотевици на повече места в следобедните часове. Ще духа умерен вятър от северо-исток, температури в курортите от 20 до 26 градуса. Утре дъжд и грамотевична дейност има в централните и райони на Балканите, като по-интензивни се очаква да бъдат явленията в Гърция. Ще вали и в северните райони на Британските острови, южните части от Скандинавския полуостров, Северна Германия, както и в Прибалтика. У нас в началото на новата седмица отново ще има условия за валежи и грамотевична дейност на повече места в понеделник в Западна и Централна България и отново главно след обяд. В сряда въздушната маса над страната ще се стабилизира и през следващите дни слънчевите часове ще са повече, но температурите ще са с 2-3 градуса по-ниски. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубава събна вечер!